момента имаме две правителства. Едно официално между ГЕРБ СДС и ППДБ и едно истинско, което управлява между ГЕРБ и ДПС с златния пръст на Възраждане. Плаващите мнозинства са еманация на задкулисието. Договарят се по стаите, временни, адхок решения, което означава нестабилност, несигурност за България и липса на предсказуемост. Понеже казвате има две правителства, според вас, кое е на посолството от тези две правителства? Нямам представа. Не участваме в тези сглобки, ли беше казала Лена вчера? Да. Не участваме в тези сглобки, в тези изговори. Господин... Държим си принципна и последователна позиция. Господин Тагарев беше кандидат за министър на отбраната в редовното правителство на Кирил Петков. Спомням си един тежък разговор, много късно, почти през нощта на Позитано, когато дойде да го предложи. И тогава му заявихме, че ако го направи министър, ние напускаме кабинета. Така че и тук сме последователни и твърди.